Родителите дават винаги най-доброто от себе си за децата си. Какъвто и да е случая, каквито и да са взаимоотношенията, дори да се вземат едни изключително амбициозни родители, които не оставят детето си да диша. Или други, които са го оставили на произвола на съдбата. Независимо от последствията за детето, което после е склонно винаги да обвинява родителите си, трябва да се разбере, няма родител, който да не е дал най-доброто за детето си. Каквото и да е направил родителя, то е най-доброто, на което е бил способен този човек за този момент, за неговото осъзнаване, за неговото ниво на еволюция, на развитие. Не е можел да направи повече. Много често се случва родителите да си мислят, че са можели да направят повече и да започнат... Тогава идва чувство за вина. А дойде ли чувството за вина, идва защитната реакция и стават изискванията още по-големи. И още по-сериозно влошаване на отношенията. Какво можем да направим в такива ситуации? Ние сме свикнали да възприемем родителите си като тотални авторитети, като абсолютно безгрешни. Въпреки, че ги обвиняваме много често, всъщност ние ги приемаме за абсолютно съвършени същества и ние затова ги обвиняваме, защото си мислим, че те трябва да са... да могат да решат всеки проблем. Ние възлагаме една роля като на Бог. И понеже те не са могли да изпълнят, защото са хора, разбира се, и почваме да ги обвиняваме и да им се сърдим. Това, което може да направим, е да разберем, че те са хора и да ни прехвърляме отговорността на богове, които са длъжни да знаят всичко, да разбират всичко, да могат да решат всеки един проблем, да могат да оправят нашите взаимоотношения. Не. Те са хора, които са расли в едно време друго, старо, в което пък разбиранията са били съвсем различни